Арсенал отново плаче, а Манчестър има своя нов крал. Манчестър Сити с четвърта поредна титла във Висшата лига. Нещо, което никой до момента не бе правил. Юнайтед бяха с 3 поредни титли, но Сити щупи този рекорд. Арсенал победи Евертън с 2-1, но Сити успя да надделее над Уест Хем с 3-1 и така запази преднината си от 2 точки на върха в класирането след края на последния кръг. Успех с 3-1 над Уест Хем след 2 гола на Фолдън в началото на двубоя и едно попадение на Родри през второто по време, което окончателно успокои нещата за Сити и Гвардиола. При красивото попадение на Мохамед Кудус за Уест Хем преди почивката, феновете на Арсенал се зарадваха твърде много. Помислиха си, че това е гол, който изравнява резултата на Етихад, но той не беше. Самия Кудус изобщо не се зарадва на гола, макар че вкара много красиво попадение. Повече от него се зарадваха феновете на Арсенал. Гвардиола, най-добрият мениджър в света, 17 трофея от началото на своя престой в Манчестър Сити. Невероятен. Последните 7 сезона направи Сити шампион 6 пъти. Фолдън на 23 години